Beyond Beauty отвъд красотата. Така се нарича ежегодното изложение на козметика в средата на септември в парижкия парк des Expositions. Миналата година над 16 000 посетители, включително най-големите международни вносители, дистрибутори, агенти и производители, преминаха покрай щандовете на изложението. Идват за красотата, по-точно за това, което стои зад нея. Изложението е разделено на сектори: парфюмерия, козметика, грижа за кожата, естествена козметика, аксесуари, хранителни добавки. Общо около 300 участници от 31 страни по света. 360 градусова визия на красотата, пълна картина на постиженията на производителите на водещи козметични марки и доставчици на услуги в индустрията на красотата. Това е мотото на изложението. Козметиката заема подобаващо място на изложението. В петата изложбена зала е показано най-доброто измислено в сферата на естествените козметични средства. На един от щандовете е изложена продукцията на френския концерн Фарева. Специално място тук е отредено на иновацията на 2006 година, комплекса Millennium Alliance. В Фарева се радваме, че намерихме нов международен партньор в лицето на компания Vision, разработила гамата Millennium. При това много взискателен и изключително компетентен партньор. През тази година на изложението за козметика върху значителна площ сме представили новите разработки и продукти на холдинга Фарева. Сред тях достойно място заема козметиката Millennium Alliance. Радостен съм да съобщя, че сега разработваме ново направление на тази линия – за тяло. Мисля, че благодарение на нашите знания и вашия ентусиазъм, нашето бъдещо сътрудничество ще има изключително развитие. Радостни сме да поздравим компания Vision, която е представена на нашия щанд на изложението Cosmeting. И ще развиваме за Vision гамата продукти в флакони с безвъздушна помпа. За тази продуктова гама ще се опитаме да разработим още по-разкошна опаковка, представяща най-новите постижения в козметиката. Заедно с нашите партньори създаваме луксозен дизайн за тази линия. Доволни сме от постигнатите резултати и ви благодарим за доверието. Добър ден, скъпи дистрибутори на Vision! Поздравявам ви от сърцето на Париж! Сега се намираме на едно от най-престижните изложения за козметика. Искам да кажа, че козметика Millennium Alliance, която е представена тук като иновация за 2006 година, се ползва с голям успех сред специалистите. И се надяваме, че с вашите усилия, с усилията на дистрибуторите, тази козметика ще има огромен успех в целия свят. Ние, съвместно с партньорите от Фарева, извършихме огромна работа над композициите на новите козметични средства, по дизайна на флаконите и удобството на опаковката. Направихме всичко необходимо, за да бъде този проект модерен, успешен и търсен. Millennium Alliance – това е гордостта на Vision. Това е гордостта на модерната козметика, основана на естествени компоненти. Сега думата имате вие.